Здравейте, хора. В момента сме... Къде сме? Супер трудно е да държиш фотоапарат и да се снимаш сам. В момента сме в Хокенхайм и седя в колата и чакам. Не знам дали са забелязали, но всеки път, когато аз пътувам, кожата ми решава, че трябва да се скапе тотално. И не знам дали е проблема в водата или в каквото и да било, обаче абсолютно цялото лице се е скапало. Но по Германия е доста интересна страна, имайки предвид, че магазините са абсолютно еднакви, но има различни стоки. Например, купих си дъвки 5, които са черни, а има вкус на повърнато. Вчера с Наско се събудихме супер рано сутринта и преди да отворят абсолютно всички магазини, единствено беше отворен един магазин за козметика. И всъщност беше тък му отворил и питаме жената: здравейте, работите ли? И тя: какво искате? И беше някакво забър странно, защото: госпожо, това, че е преди работното ви време, любезността ви пак трябва да е дошла на работа. Те разглеждаме магазина, избираме си някакви неща, които искаме да си купиме, и в момента, в който отиваме на касата, здравейте, как сте? Някакво: вау, любезността е дошла на работа. Фотоапаратът тежи 400 кг. Като цяло, обичам много да пътувам, но не обичам факта, че трябва да седя в колата. Това беше убийствен факт, като разбрах, че ще пътувам с кола. Нямам представа дали съм на фокус. Абсолютно е възможно да е всичко размазано. За какво да говоря? Записва ли? Нека видим какво дават по немското радио. Möglich wäre, würde sie sich über ein Lied von Semino. Leg uns die Schüssel, bitte, auf Reklame der West Teleshop. Wenn man nach Hause kommt, ist es schon wieder dunkel. Zwischen. Goldenen Dürren, Drachen. Dann solltet ihr jetzt euren Kalender rausholen und euch folgende Dates notieren. Im Dezember spielt ihr zweimal in. Нямам никаква представа за какво говорят, обаче със сигурност е нещо супер мега вълнуващо. В момента съм паркирал пред един офис, който е на 1 метър от колата и хората, които работят вътре, ме зяпат и се чудят какво за Бога правя. Но няма да им кажеме. Гюдендахен друхендохен. Не бях и предполагал, че в Германия ще говоря толкова много на немски. В един момент си казваш: Бойшко, защо има толкова много немски коли тук? И да, в Германия сме. Помня миналата седмица, като бяхме във Варна и пътуваме към Варна и вече стигаме, влизаме в града. И аз казвам: безабол, защо всичките коли са Варна? Някакво. Не може да правя немски влог и да говорим глупости. Трябва да има някакви смешки. Я-я, вундаба! Я-я, вундаба! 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 Интересно е, че канала ми се казва Хикенштикен и в същото време не мога да кажа една дума на немски. Мога да кажа името си. Диди. Нашата стая в хотела ни беше на петия етаж и днеска напускаме хотела и... От петия етаж обикновено взимаме асансьора, защото сме с куфари, чанти и глупости. И в момента, в който излизаме от стаята, читачката затвори асансьора за сервис инспекционе. Инспекционе? Това звучи на италиански. Инспекциониране. И нямаше как да вземем асансьора надолу. И беше отвратително, че трябваше да слизаме пет етажа надолу. Не знам вие какво мислите по въпроса, но най-голямото забавление за мен в Германия е да слушам немско радио и да се опитам да повтарям думите, които казват. Капенвазен. Гедрон. Шнапс. Гласенбюзен. Шлагенбюзен. Гешихте. Verlassen haben. Kein Geld haben. Grüßen tragen. Gemüse tragen hier. Lösungen. Между другото, не знам дали сте гледали много немска телевизия, обаче когато пуснете MTV на немски, спомнете, всичко е преведено в Германия на немски, когато има някаква история за Justin Timberlake или Britney Spears, те си го говорят на немски, обаче най-интересното е, че когато го казвате някакво Gesundheit hachen lüchen, Justin Timberlake, Gesundheit hachen lüchen, De hachsen, Britney Spears, Kadurren duchlo. Защо всичко е толкова твърдо на немски и в същия момент, когато кажат някое американско име, трябва да е супер меко казано? Bedarfen? Premium? Eingesetzt? 90 haben? Die Krankenwagen? Нямам никаква представа как немското радио все още не са се свързали с мен да ги водя. Аз съм толкова талантлив говорител. Не е особено интересно това, което се случва в Германия с мен. Но ако има нещо по-вълнуващо, със сигурност ще ви го снимам и ще ви разкажа. Поне най-малкото, примерно.